Знаете ли как действа динята на кръвното налягане, сърцето и бъбреците? Динята е сладка и сочна и е чудесен начин да се отървете от жаждата и да получите много ползи за вашето здраве. Лятото е тясно свързан сезон с динята, един от най-популярните плодове в света. Сигурно обичате сочния й вкус, но знаете ли, че динята има и много ползи за здравето? Освен факта, че динята е чудесна за утоляване на жаждата и хидратиране на тялото, динята може да подобри здравето на бъбреците и да намали кръвното налягане. Съдържа основни хранителни вещества като ликопен, цитрулин и витамини А и С, които имат положителен ефект върху тялото ви. Ето основните ползи от динята за човешкото здраве. Подобрява кожата. Ако постоянно имате проблеми с кожата си или се опитвате да добавите повече блясък в кожата си, тогава динята е добро решение. Според изследванията, поради съдържанието на витамина, динята подпомага растежа на телесните тъкани и подобрява здравето на кожата. Допринася за здравето на сърцето. Трябва да добавите диня към вашата диета, ако имате здравословни проблеми с сърцето. Плодът съдържа ликопен, който подобрява сърдечната функция, докато витамин С, каротеноиди и калий могат да понижат холестерола и да предпазят сърцето ви. Допринася за здравето на бъбреците. Наличието на камъни в бъбреците не е много приятно, така че винаги трябва да поддържате здравето на бъбреците на оптимално ниво. Според проучване, динята има силен диуретичен ефект, благодарение на което перфектно пречиства бъбреците и не позволява на камъните да се оформят. Намалява кръвното налягане. Хората се опитват да понижат кръвното налягане по различни начини, но малцина знаят, че динята може да направи същото. Според научни факти, значителното количество калий и магнезий в дините е много полезно за понижаване на кръвното налягане. Включите този плод в диетата си и кръвното ви налягане трябва да се нормализира скоро. Борба с рак на простатата. Докато самият плод не може да се бори с рака, той съдържа специфични противоракови хранителни вещества, които имат мощни антиоксидантни свойства. Научен институт за рака е признал ползите от динята и смята ликопена за потенциално средство за лечение на рак на простатата. За всички, които обичат този плод, тези ползи ще бъдат само добри новини. А вие обичате ли диня? Отговорете в коментар под това видео. Ако искате да гледате още полезни видеа, последвайте ме.